2024 година ще бъде годината на изборите. Ще се промени ли Европа? Мандатът на президента на Украина Володимир Зеленски изтича, на Путин също, в Съединените щати вече тече предварителния вод за президент и Тръмп печели битка след битка. И понеже светът вече наистина се превърна в едно глобално село, всичко това има значение и за живота ни тук и сега. Разговор с политолога Димитър Бечев. Здравейте! Здравейте! Оказва ли се, очертава ли се 2024 година като геймчейнджер според вас? Нещо, което ще промени наистина света от тук нататък. Всички тези събития. Това не може да потвърдим от сега, но ще видим как ще се развият изборите в САЩ. Мисля, че това е най-важното събитие от тези, които изброихте. Защото в такава ситуация, когато залога е много голям и поляризацията в американското общество нараства, а пък от тази държава зависи много глобалната политика, ясно е, че един изход в една или друга посока ще има доста големи последици за всички останали. Но казвате там да гледаме най-внимателно? Мисля, че да. Мисля, че да. Между другото, пак да кажа, че изходът не е ясен, тъй като да, Тръмп печели, но вътрешните избори в Републиканската партия. Това не значи, че на национално ниво ще има успех. Според мен шансовете са 50-50. Буквално. Там ще решат, както и на предишните два избора, много малка група избиратели. Това е главно заради характера на американската избирателна система. Колко лоша сценария, за останалия свят и айде най-вече за Балканите, да кажем, ако Тръмп спечели изборите в Съединените щати? Защо ви питам по този начин? Заради едно изказване, което направи сегашният президент на Съединените щати Байден. Той казва така: ако се отедлим сега и Русия успее да повали Украина, какво мислите, че ще остане със страните, че ще стане със страните на Балканите? Със сигурност ще има нестабилност, защото до ден днешен американската гаранция за сигурността на региона е ключов фактор. Ето, например, вижте преговорите около Косово, които формално се водят от Европейския съюз по линия на Европейската служба за външно действие, но там винаги има и американски представител. Когато по времето на Тръмп американската политика биеше в друга посока, буквално имаше разрив между Европейския съюз и САЩ, резултата беше нестабилност. Това не значи, че непременно ще има някаква криза или да не дай Боже война. Най-вероятно местните актьори ще намерят новия модус на сътрудничество с САЩ. Това ще го виждаме и в Източна Европа, в страни като Полша и като прибалтийските страни. Но ще има голяма доза несигурност, защото, както знаем, Тръмп е непредсказуем. Много често дори там отделни хора в администрацията имат свръх голямо влияние върху цялостната политика и много неща, които са заложени дългосрочно в американската стратегия, ще бъдат преобърнати. Но по-конкретно така, войната е в Украина, с нея какво ще се случи? Ами, пак трудно е да гадаем точно какво ще се случи. Сега знаците са много негативни. Не знам дали видяхте, че Тръмп излезе с позиция против случване на сделка в Конгреса, забранявайки на своите конгресмени, той така и сенатори, той така разглеждат хората от Републиканската партия, да се договорят, т.е. затягане на режима по границата с Мексико, замяна на отпускане на финансова помощ, което показва нагласата вътре в Републиканската партия. Дори сред хора, които подкрепят Украина, все пак да се придържат към позицията, която е заложил Тръмп. Ако САЩ оттеглят военната помощ, това ще създаде големи проблеми на Украина. В някакъв степен Европейския съюз, ако може да организира капацитета си, ще може да запълни някои от празнотите, но това ще отнеме време. И в някои области няма да е на 100%. Дори да успеем да произведем нужното количество снаряди и боеприпаси. Това не значи, че Европейския съюз, например, или пък отделните страни членки, дори такива като Франция, като Германия или пък Великобритания, която в НАТО, но не в Европейския съюз, ще имат разузнавателен капацитет да дават данни на украинските войни. Тоест, каквото и да гледаме без американската подкрепа, в дипломатически, политически, пък и в военен план, на Украина ще бъде много трудно. Това не значи, че трябва ли... Посочихте, че изборите в Съединените щати са така най-важното политическо събитие, което трябва да следим, защото то ще се отрази
като ефекта на доминото на всичко останало. Но изборите в Русия, до каква степен там са възможни изненади според вас? Питам ви, защото се появи един политик, чието име на всичкото отгоре е Надеждин. Той е опозиционер, който иска да се кандидатира за президент и твърди, че ако стане, ще прекрати войната в Украина и ще се разбере с Запада. Там няма да има изненади, няма какво да се лъжим. Предизвестен е победителят. В авторитарна система, в авторитарна държава като Русия, изборите имат друга функция, не да излучат победител и да посочат бъдещата посока на политическо развитие, а просто да покажат, че режимът е популярен, а също така да мобилизират населението и да дадат възможност на хората, които са около режима, да покажат своята лоялност, защото по места всеки трябва да осигури определен брой гласове. Тоест, това е като тест на системата, доколко тя е функционална. В Украина ще има ли избори? Това е голям въпрос, защото представете си как се организират избори в режим на война. Кой подсигурява избирателните секции? Всеки избирател ще бъде заплашен. Това е много трудно. И обаче това, разбира се, ще създаде търкания вътре, защото през последната година вече виждаме как в Киев се възвърна този политическото говорене и противопоставянето. Та една демократична система, където има опозиция, има сериозни критики към Зеленски. Ако той няма директен мандат, това ще даде и аргументи на противниците му. Ще постави Украина малко и в така чувствителна позиция в външен план, тъй като руската пропаганда ще твърди, ето си избрахме по демократичен път президент, режима на Зеленски, както да го наричат, да, няма по никакъв начин подкрепа. Добре, господин Бечев, благодаря ви за този интересен разказ наистина на случващото се и това, което предстои да стане през 2024 година. Ще завърша този разговор с един цитат от самия вас. В един материал прочетох, че цитирате Енвер Ходжа, който казва, че тази година със сигурност ще бъде по-лоша от предишната, но най-вероятно по-добра от следващата. Най-вероятно. Да. Благодаря ви. С усмивка го казвам, макар че това е така един недобър сценарий, дано пък да бъде по-добра тази година от предишната. И така, както и да е. Прекъсваме за кратко за реклама, след което ще опитаме да отсеем истината от лъжата тук в студиото на Твоя ден.